Феталната морфология представлява едно високо специализирано изследване, което се извършва в хода на бременността. Обикновено се извършва от хора, които са така внимателно насочени в тази област, специализирали се дълго време, придобили са знания и умения, които традиционно не се преподават в курса по специализация по акушерство и гинекология, т.е. те са дали значителни усилия, са положили, за да се субквалифицират в тази област. И това са хора, които са основно акушер-гинеколози, в огромната част от случаите по света, включително и у нас, задължително са акушер-гинеколози, и използват ехографския метод с цел да отговорят на различни въпроси. Като тези въпроси са изключително важни от клинична гледна точка. Това е преглед, който продължава известно време, обикновено около 20 минути или повече, често пъти, и се опитва да отговори на множество въпроси, каквито са да оцени с точност гестационната възраст и по този начин да се определи вероятният термин за раждане, което е много важно, защото в редица случаи това има пряко отношение към начина на раждане, времето на раждане и се прави профилактика и скрининг за преждевременно раждане, съответно не се допуска бременността да протича прекалено много, което е свързано с определени недостатъци и клинични проблеми. От една страна. От друга страна, това е преглед, в който се прави една внимателна оценка на анатомията на плода, на бебето, като тази внимателна оценка на анатомията, морфо значи структура, логос е наука, т.е. това е преглед, който оценява анатомията, но влиза в много съществени детайли. Всички знаем много добре, че анатомията на плода се променя драматично, защото плода в ранните гестационни срокове започва своето бурно развитие и същевременно растеж. И това развитие и растеж въобще не престават в рамките на бременността, те продължават непрекъснато. По тази причина, разбира се, че всички бъдещи родители с интерес огромен следят това развитие и растеж и постоянно задават въпроси. Всичко наред ли е с моето бебе? И феталната морфология се опитва да отговаря на тези въпроси и да оценява потенциалните рискове за възникване на проблеми, касаещи анатомията на плода от една страна, а от друга страна това е и средство, което ние използваме в клиничната практика с цел да оценяваме риска за допълнителни клинични проблеми, допълнителни асоциирани, примерно генетични аномалии, допълнителни клинични състояния като преждевременното раждане, допълнителни усложнения на бременността, които се развиват в по-късните гестационни срокове, какво като усложнение, например, е вдигането на кръвно налягане в по-късните гестационни срокове, състояние, което ние наричаме прееклампсия, като възможността да възникне забавяне в темпа на растеж, състояние, което ние наричаме фетална растежна ретардация. И феталната морфология се опитва да отговаря на тези въпроси, да идентифицира тази група бременни жени, които са с потенциално висок риск да развият тези състояния и усложнения в по-късен гестационен срок. В този смисъл това е изключително важно изследване. Препоръчително е всяка бременна жена да е наясно, че такива изследвания се правят в хода на бременността в съответните гестационни срокове. Тези изследвания е разумно да се планират. У нас съществуват редица центрове, където това изследване се осъществява с една висока степен на професионализъм и те работят доста интензивно. По тази причина често пъти става така, че трудно може една бременна жена да си запази част от сега за след малко. В този смисъл е разумно да се подходи с известно внимание и да се планира съответният преглед мъничко по-рано, примерно 2-3 седмици по-рано. Традиционно бременността като време е разделена на 3 триместъра, на 3 основни периода. Първи, втори и трети триместър от бременността. Ние използваме понятието фетус
от 10-та гестационна седмица и от 11-та на практика гестационна седмица нататък. Тоест, когато говорим за фетална морфология, нали, няма как да направим такъв преглед преди 11-та гестационна седмица, по простата причина, че плодът е изключително малък в тези ранни гестационни срокове. В практика говорим за ембрион, а не за плод. Тоест, традиционно първата или ранната фетална морфология се извършва от 11-та гестационна седмица, която е навършена, до къмто 13-та гестационна седмица и 6 дена. Това е един относително кратък интервал от време и той прецизно е избран, защото колкото по-рано ти идентифицираш определени проблеми, толкова повече време имаш, за да предложиш съответно планиране на потенциални допълнителни изследвания, за по-точна оценка на прогнозата и прочее. Така че това е свързано с определени предимства. Отделно някои ехографски маркери, които изследваш в рамките на тази ранна фетална морфология, имат тенденция да изчезват с напредването на бременността и ти губиш този гестационен прозорец, в който можеш адекватно да ги оцениш. По тази причина ранната фетална морфология се извършва между 11 и 13 плюс 6 гестационни седмици. 13 плюс 6 значи 13 седмици и 6 дена са минали от тази 13-та гестационна седмица. Тя е навършена и 6 дена са минали от 14-та гестационна седмица, но тя не е навършена. Следващият така удачен период, в който можеш да извършиш изследването е между 18-та и 22-та гестационна седмица. Това е горе половината на бременността. Тогава плода, за разлика от първата фетална морфология, когато плода е под 100 грама, около 20-та гестационна седмица плода е около 300-350 грама и ако дойдеш малко по-късно и малко по-голям. Тоест имаме едно 3 пъти нарастване в масата на плода поне, сравнено с първата морфология. И значително по-лесно се преглежда едно такова бебе в средата на бременността. Има и друго голямо предимство, че в този срок на бременността можеш да огледаш феталното сърце значително по-подробно. Феталното сърце в първи 3 месеца на бременността е под 1 сантиметър. И за да можеш да го изследваш в първи 3 месеца на бременността, трябва да имаш много качествена ехографска апаратура с висока разделителна способност, което, разбира се, от своя страна означава, че този род изследване налага и голяма квалификация от страна на изследователя. Докато във втори триместър сърцето е значително по-голямо и е по-лесно за изследване в редица случаи. Друго клинично предимство, поради което феталната морфология в втори триместър на бременността е основното изследване, което се използва масово в практиката, е, че мозъчните структури са напреднали в своето развитие. Има срединно разположени структури в главния мозък на плода, които могат да бъдат изследвани адекватно едва след 18-та гестационна седмица. Така че всякакви прегледи преди 18-та гестационна седмица на практика са в известна степен не могат да покрият този род аномалии, които касаят по отношение на мозъка. И по тази причина, ако ти си направил фетална морфология в първи триместър на бременността, това по никакъв начин не отменя необходимостта от последващо развитие, особено на мозъчните структури на плода в по-късен гестационен срок, защото в първи триместър на бременността мозъка е изключително малък и развитието не е напреднало достатъчно. Така че тази втора фетална морфология, разбира се, че се съчетава и с допълнителна отново оценка на вероятния термин за раждане чрез така наречената фетална биометрия. Това са поредица от измервания на определени параметри на плода, които параметри за всеки един от тях има номограми за съответната гестационна възраст и ние, измервайки ги, можем да кажем дали това, което мерим, съответства като измерване за средната стойност за дадената гестационна възраст, дали е по-голямо или е по-малко. И това категорично ни помага да оценяваме термина за раждане. Допълнително предимство е, че освен за феталната анатомия в този срок ние правим скрининг за преждевременно раждане,
чрез ехографска оценка на дължината на маточната шийка. Може би нашите зрители са наясно, че дължината на маточната шийка е фактор, който е изключително важен по отношение на това колко дълго ще продължи една бременност. Маточната шийка е създадена от природата, за да пази бременността, да съхранява бременността тогава, когато тя възникне. И тази шийка трябва да се скъси и да се разшири и да се отвори в деня на раждане. И е хубаво това да бъде термина на раждане, близко до термина на раждане, а не да става в средата на бременността, когато изведнъж това на практика ще означава, че ние няма как да помогнем на една подобна жена да си запази своята бременност, защото, както споменах, в средата на бременността плода е едва 300, 350, 400 грама. Той на практика не е способен да живее самичък без помощ. Само да довърша и да кажа две думи за третата морфология. Тя се прави от 28 до 32 гестационна седмица и съответно в този срок отново се прави фетална биометрия, отново се оценява анатомията, но тя е вече значително по-развита. Отново мозъчните структури са много по-развити от това, което вече сме наблюдавали до този момент. Имаме нагъване на мозъчната кора, имаме развитие на коремните органи, имаме развитие на сърцето, крайници, гръбнак. Това са анатомични области, които са оценени във втората морфология. Друг основен акцент е темпа на фетален растеж в третата морфология, късната фетална морфология. Тя традиционно се планира между 28 и 32 гестационна седмица и съответно допълнително прегледа се надгражда с доплерово изследване, както на пъпната ръв, така и на мозъчните структури, на мозъчната артерия, средна мозъчна артерия в главичката на бебето. И това ни дава една комплексна и цялостна оценка за състоянието на плода вътре в матката и наблюдаващият акушер-гинеколог, след като получи протокол от съответният специалист по фетална морфология, който е извършил изследването, може адекватно да планира своето поведение от тук нататък. Така че това са трите периода, през които се извършва обикновено феталната морфология.